Чакай, още не съм влязал. Без да искам влязах в друга игра. Видеота сама. Айде. Стиля да почвам Minecraft. Ай, влизи ли? Чакай. Чакам. Аз да вляза. Айде. Ето. Аз се енчам на въдицата. Да, въдица му се енчантва. Знам ме. Ти откъде е? От моята въдица, не? Въдица. Пак си ако има проблем, като ония път там да стои, ще ти кажа. За клиповете знам как се отправя. Аз си инчантах въдицата. Ти? Ти имаш ли лева? Да. Аз съм 5 лева и не мога. Аз си ето дам ти въдицата. Да ме енчантва. Вече няма пари съм. Да, можеш. Добре, да. Моята стана, но защото бях 4 лева. Я пак се опитай с твоята истина. Чакай, бе. Дай моята. Мама ти е метна. Нещо излязах. Ти излезе? Да. Сега пак ще да. Помислих, че играта ми се е махнала от снимането и зато. Айде да направим клипа към 9 минути. Да. Стиле, искаш... Той епизод да правим горен етаж. Аз искам да копаем. Ай, пак става. Ама на къде? Надолу ще копаем нормално. Вземи кирки. Нямаме факли. Аз ще направим, ще вземем кола. Откъде? Ще копаем. Чакай, аз се видях един път един кола, ама. Оставам си там оръжие. Водица. И... Направи си 2 диаманти на кирки. Не ме трябва. Ти какви кирки имаш? Диаманти. Една. Аз направя 2. Майко, стиля вещица. Хелп. Пък съм без оръжие. С кирка дали ще мога да убия вещица? Много бързо се изхвалява. Убих я. Стиля, виж какво ми даде. Я чакай малко. О, това е хелинг. О, да, хелинг. Виж, За виж хелинг. макаско. Виж. Efficiency. Инчанах си кирките. Направи на мен една, ще можеш ли? Ела къщата е. Чакай да се Направи намери. си лопата за дърт. За дърт лопатата. Донеси ми ги, аз сега тук копая. Той. Мисли ли 5 кола намерих, какво да правя? Yes, efficiency. Ще направиш ли на мене? Или да идвам? Идвай.
Чакай, дай малко диаманти, бе. Чакай за колко взех сега. Взимай дърво. На кой? Нали ще правим торчеви? Нали не трябва пръчки? Да. Чакай сега така. Ей, сега пак и пръчки ми. Отиди долу, има 12 необработено, там си ми пръчки. Защото и на мен трябва за кирка. Сложи ли ги уния другите? Аз ти ли? Сложи ли ги? Другите бе пръчки. 16 или колко бяха? Опа, извинявай. Ти нищо не ми наби. Да. Дай бе, кой ще изглежда? Редстоп. Трябва ми пръчки стили. Ето, 28 пръчки. Дойде, служи там няколко. Чайте са в мен. Дай 14 на мен и 14 на тебе. Дай, че трябва да си правим нещо. Ето ги. Колко направи, бе, майко? 14. Да, ма, какво направите? Кефилта. Филмчето. Чакай, тук ако мога да инчантна. Вече е с диаманти на лопата с напишем се ефективно. Виж, ала ви скушка. Всичко ми е на фин. Какво ще правиш, бе? Да. 20 торч. Тук пак от едната страна до другата. А ти къде си? Аз не те видях. Чакай. Аз коя да купая? Видях. Торч имаш ли ти? Торч. Не. Ела. Да ти пусна няколко. Знате ги всичките стили. Пак аз ви взех. Чакай. Светна е тук един път. Аз направо ще почна от тук и че ми се купай. Дай. И как да ти ги дам сега? Задържаш и готово. Ама искам и на мен да ми остана сега. Човек, аз купая по-бързо от тебе. Защото имаме енчанта за кирка, аз ще купая на долу. И аз? Две енчантана. Ами аз ще ги слагам. Добре, дай. Слагай ги. Аз нямам точно. Да ти ми ги дай. Дай, на къде? Надолу така? Да. Стоп. Ти грозна награда. Или? Купай тук на няма. О, айрон. Тук при мен е да купаш. Чё пальцами? Пак ги чух.
Това епизод да го кръстим копаене и търсене. Ще видим. Ама ще е пети. Вътре ще има пети. Сега не е ли гравело, бе? И другия епизод да го направим, да ти кажеш ко? Сега как съберем камъни и втория етаж с камъни. Може. Ти къде отиде, бе? Ти някъде е, мали. Ти ли изгубиш са? Къде си е от? Колко правиш? Колко? Аз се върна за това да скажа. Чакай, бе. Аз тръгвам нагоре. Що? Не дай при мен, може да съм малко по-нагоре. Не взимай грабел, че съм над него. Чакай, ще кажа това да видим. Чакай, аз съм най-горе, аз не те виждам, бе. Стиля, аз съм най-горе, изобщо не те виждам. Стиля, вечер, ай да се бием. Горе. Да трепим други Ти цели. ги трепи, аз ще търся. Аз ще ги трепат. Трепа, ти ги търси там. Да спирам ли клипа? Що е 12 минути? Ай, добре. И това е пети епизод на Майнкрафт. Да виждам.